Така, приятели, много бързо добре дошли в новия влог. Днеска в интересен сънта ще правим нещо интересно. Днеска заминаваме с Наско към Бургас и то тъй като гледате. Пристигнахме в зора, много горещо, за да стане днеска времето е хубаво. Сега чакаме Наско да дойде. И като дойде Наско ще отидем до Джамбо, взема една стойка тук за телефона и ще минем през Лидъла, защото да вземем нещо за изпът. Така го тъмче. Кама 30 лева. Сега отиваме до мола, първо до Джамбото. Аз я даже ми ги продавам на старата цена 7,10. Ой, че сега колко са? Нещо 7,50. Сега отиваме до Лидъла да се вземем някои работи за изпът и купони. джато манги. Имам купони за Лидъл. Правилно ти. Какво правиш ли? Виж кой е яко. Айде да го купиш. Чакай, трябва да пробвам нещо. Да не го скъса обаче. Не ще сложим нещо по-лекичко. Какво ще трябва? Корнис. За коти кур. Да се го наведам. Виж кой е дълго и голямо е. Знаеш аз какви проблеми имам тия дни? Нещо докато срах си разцепих гъзда и стана на рана и му болеше вчера. Сега и аз имах нещо подобно. Много правилно паркиране. Много добре. Така, приятели, в момента сме в Лидъла. Този човек черпи с купони. О, асалам алейкум. Тук няма самообслужване, нали? Не. Ева, мамо. Мили мои драги зрители, ние пресигнахме в къщата, качихме чувалите с дърва. Този циганин играе в Fortnite. Тъй сега ще посидим малко, хапнем лекичко и тъй. И след това ще излезнем да се поразходим някъде. По бокса и къдеш маси. Ох, майка ти! Виж сега моето момче. Ето така. Спри. Не, ще мога да. Добре, оставам го. Тъй, приятели. Ай, в казиното. Ето, още не сме стигнали. Ай, в казиното е. И дами и господа, Бургас плазато. Старбъкс. Ба, тао. Дай коста. Ай, как храним? Ай, само за първи път влизаме в мук. Да. Стана загора бетър. Майка ти ще Влизай ли го? Да. Гледайте. Как минах през челото? Най-големия покой. Най-големия. Камбана. Тиксо. И така, приятели, този мол беше ташак. За нещо не става. Търсим голфа. Си фащаме чоколата. Мой да скочим до другия мол. То той трябва да е някъде на центъра. Вече го видим, бе. А сега първо търсим нещо да... Нали тъй? Да. Майко! Каем се, знаеш. Сега си виж клипа. Не искам. Не искаш. Не искаш. Не. Плющи пак прасето. Гладен съм. Крадливите педера сега ги се личат там. Център, брат, център. Коста е. Тръплю, бе. То гръбчи. Той има по-широк гръб от мене. Не, той ме обърна гъс. За дебела котка е изненадващо бързо. Яш, моето дете. Това педера сме бара гърба. Ой. Ще аз съм здравен човек. Ами добре си. Ще ни ви барай гърба, бе. Брат, но ти я гърба, бе. Иска да ме ебе докато спа. Каза, че когато се спъш ми тури една пишка в устата. Той има по-яка пишка. Така, приятели, аз тук обработвам влога, който... И той се е бас приятелката си. Ай, събуди се, бе. Тя спи в момента. Ай, отговаря, бе. Кажи нещо. Тя да ни получава оргазъм докато спи, бе. Не знам. Преш, бивчо. Да нека ли отваш? Не се обработва това влог, бе. Часа е клип, как да го работи? Вече ще стане 2 часа и още една минута отгоре. 2 часа и 6 минути в момента.
Почне на 2 часа и 9 минути, от 1 час го... Не, половин час, половин час. Това е живота. Би си майката ти също. Ивчо слагаше ши. Майко, дай този телефон. Ако се обачиш, че изходила. Судя на мен. Нима им бе. Събит на пашаци си. Този малкият гном спи. Айде. Опко. Ебе. Ще ми пишеш бе. Аз не мисля. Да, защото не можеш. Не ли те? Аз не ще съм това. Това е моят частен барман. Кой си икс? О, да си кажа само кой искам да им правиш. Ей, тука. Искам да е тука. Нали се знаеш, че табарна ще е леко казано. Знам как да употребявам нож. Тука няма нож. А ти я знаеш. Нож, виж какво. Фокусирам. Така. Опитвам се, моля ви се, повярвайте ми. Наско. Колко е часа, Наско? 2:14. Защо не спим, Наско? I don't know, брат. You playing Brawl Stars, eh? I'm playing with my cock and balls, eh? Спри да получаваш оргазми, не, Това чува ли? Брат, просто се събудих и аз викам, бай, сега ще е 10, нали, нататък 11, ставам 7:58, викам, ясно. Какво правиш, зми? Искам да цува. Басната, няма да цуваш. Може приятелка? Абе, Наско, какво правиш, бе, циганин? Ай, спри да гониш чайката, бе. Ай, спри да гониш, бе. Циганин! Никол, хайде резолюшн видео. Ела тука. Искам да се поговорим с тебе. Искам да ти кажа какъв си педерас. Ела бе. Ела бе, циганче. Ела бе, циганче. Какво Стабилен си. Какво правиш, бе? Остана си. Срещу нас има количка. General Clinical и горещи тяло отдолу. И баси якото море. Значи, с Наско търсихме до сега една лаймка. Сега. Това сметах да го карам. Тук в Бургас не харесват лаймки. Но аз ще я скарам обаче. И така, дами и господа, изкарахме го. Значи, с Наско стигнахме до голфо с лаймката от коша. И за да бъдем педераси, го е спрял на мястото. Дами и господа, ние в момента сме в галерия Бургас. Сега с Наско ядохме тук Аладин. Брат, съм се пръсне газа и ти откоите, който идва в Бургас. Аладин, Бургас никога. Не. Значи, Най-гадният Аладин, който съм опитал. сега ще ходим да серем, обаче работа там е, че Аладин Бургас е 1 от 10. Месото ми беше сурово, картофите нищо няма вкус, нищо няма вкус. Тези действия, които ги дадаха, въобще не си заслужаваха. Наистина трябваше да вземем кесбургер. Да се бях на хака още 5 лева да не е вкусно. Да. Това нищо нямаше вкус, то храна ядеш, ма има вкус. Само суровото месо усещах и изгорялата питка. Сега отиваме да серем. Бай, това е. Това е нереално. Наско! Какво правиш? И аз тъй. Брат, при мен е толкова интензивно стана, че дори се събух. И при мен е почне да забутя. Аз съм събут. По чорапи. И това ще го има във Бога, нали знаеш? Така, приятели, Бургас трафик. Ауе. Така, приятели. Какво говориш ти? Не знам. Значи сега преди малко намерихме и място в Поморие да паркираме, че беше нещо страшно тук. До супера е. До кое? Супера. Добре. Да, сега отиваме към някакъв магазин. Какво правиш? Какво? Искам да го открадна. Дами и господа, днеска кой ден сме? 20 и кой си интересно? Май 25 или 26. Значи, дами и господа, 26 ноември е деня, в който Атанас Димитров се напи от бира. Ако повърнеш колата ми, ще иба майката. Еха. Атанасей. В депресия сме.
Плевам та. Оп. Спрям ти даеш ушички. И бахте ушички. Но се го смятали ти ушички. Не. Дами и господа, в момента сме пак в мола, обаче този път Хесбургер. Сега бяхме с голфа. Ето го голфа. Да, го тигни за време. Моля ти се, накарай го каже пак. Да. Обичам ти. И аз те обичам. Кажи. Много обичам ти, момиче. О, много. Да. Това момче така спи. Така, дами и господа, сме с Наско. Тук бяхме и на първия ден, обзето. Шкихна пак. Его, майка му шиба. Утре си тръгваме. Абе, спри да голиш гларуса, бе. Тук сега си изядохме джунерици. Направо не искам да се връщаме в Стара Загора. Бах, мама. И нещо, което мен лично ме изненадва, което и с Наско много бързо го забелязахме. Тук е много топло. Тук е много топло. В Стара Загора е раднило е куче студ. Ой. Сега защо гониш гларуса? Защо гониш чайки? Защо гониш гларуса? Защото мога. Най-лошата, най-ганта банка. Върви циганчето. Стара Загора през деня, знаеш колко ще е? Колко? 10. Коти! Ило, ило, ило. Ило, коти! Му виж какво прави с лапичките? Коти! Иля, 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 бе. Их ты, папа. Коти! Содор? Коста? Да, женско. Това е путка. Наско, спри. Сивиором сири, саде, не знам текста. Остави гларуса, остави го! Не знам, голямо турбо ударих тук. Наистина.